Министърът на регионалното развитие и благоустройството Лиляна Павлова и председателят на управителния съвет на Агенция пътна инфраструктура инженер Лазар Лазаров ще представят отчет за извършените ремонти през строителния сезон и готовността и предприетите мерки от страна на агенцията за зимното поддържане на републиканските пътища. 50 милиона лева беше бюджетът за снегопочистване през миналата зима. 28 фирми чистиха около 200 000 км републикански пътища.